Така, първото време, специално един равностоен матч, от два отбора се надвоеха, нали, кой ще отбележи първи гола. До 75-та, трета, докато не беше отсъдена дуспата, мисля, че окей, да, Лудогорец имаха положение второто по време, по такива, как да кажа, повече навлизаха по фанговите, имаха 2-3 ситуации, които Блажич спаси, нали, благодаря на него. Какво да кажа, играха добре, наистина, това е най-класният отбор в България, няма спор, виждате го, че със всеки, с който да играят, излизат, опитват се да се надиграват, опитват се да смачкат противника, да играят. Но ние така се опитахме да на контра... Вие как играхте? Това е интересно. Ами опитахме се на контратака да играеме, да направим така, да открадем топката в средата на терена и ако може с контратака да надиграеме отбора на Лудогорец. Имахме си нашите възможности, не бяха много, но тези, които имахме, опитахме се да вкараме, но от друга страна имаше вратар, който невъзспорно един от най-добрите вратари в момента в не само в А група и в Лига група, той го е доказал. И спря положението на Влади Гаджев и затова може би не можаха да отбележим гол. За дуспата няма какво да коментирам. Така е преценил сега, така е видял, да спорим и да казваме дали имало, дали нямало. Не мисля, че аз казах от на самото начало, че съдите няма да ви коментирам, ще си го оставя единствено само за себе си. Няма да ви коментирам пред вас, така че... Защо Левски трудно създава положение, Валерий? Малко се в другите начин, дори които печелихте, не бяха чак толкова много. Наистина, създаваме, нали, трудно е, но опитваме се каквото можем. Знаете, че ние сме Левски, опитваме се да създаваме положение, да вкараме гол и да побеждаваме. За вас може би наистина е трудно, но ние каквото можем като футболисти, нали, се стараваме да изпълняваме указанията, които са ни дадени от треньорите и да спазваме тактическата дисциплина. И търсиме положение да вкараме, защото знаете, че футбол се играе на голове, който отбележи голове, той побеждава. Толкова ли е голяма разликата между Лудогорец и Левски? Как я виждаш ти и усещаш ли липсата на завършващо подаване към теб на терена? Просто човек, който да ти подава топките и да реализираш гол. Това е последния въпрос, не знам, че прекъсвам. Да, си го запазя за себе си. Не, този въпрос не искам да отговарям. Не защото просто не е коректно. Значи не е коректно, аз съм футболист на Левски. Моите колеги не ги бих заменил с никой. Така че не е коректно. Мисля, че ме разбираш.